Филмите пристигат в кутии пластмасови на 600 метра и може някой на 300 метра. Ако има повече прожекции, се скачва на голями ролки, които могат да бъдат 1200, 1500, 1800 метра една ролка, която 1800 метра филм е 1 час на екрана. Натка работи в тази прожекционна кабина от 1988 година. Въпреки че е завършила специалност кинотехника, твърди, че е избрала професията си случайно. Работех като счетоводител и тъй като ми беше много омръзнала от сметки и реших нещо друго да се занимавам, където няма сметки, малко по-спокойно. То се оказа, че не е много по-спокойно, но за сметка на това тръпката остана за целия ми стаж. То е много простичко всичко, защото трябва само да се зареди добре и да не се скъса, не дай си Боже, филма. Всеки би могъл да стане, стига да е малко, да има афинитет към техниката по принцип, защото то въпреки, че изглежда, че работиш повече с лента, повечето време се занимаваш с техниката. Това е. Трябва да я поддържаш, да я почистваш, смазваш и така нататък. А пък като стане авария, трябва да знаеш поне нещо какво да направиш, за да си не провалиш прожекцията. Посетителите на филмотечното кино са интелектуалци, студенти и възрастни хора. От дългогодишния си стаж Натка си спомня опашки, които стигали до следващата пряка и със съжаление отбелязва, че сега зрителите са много по-малко. Спомените й не липсват и забавни случки. Това е много често явление. Като заспът, ние ходим после след прожекцията, събуждаме ги, изчакваме ги да се прозбудат, да си тръгнат и така. Има. И продължава да се случва. Особено зимата, влезнат хората на топличко, седнат в салона и си поспят. Докато съвременното кино потъва в дълбочината на 3D образите, през ръцете на Натка минава лентата на киноисторията. Ние сме филмов архив и показваме от нямото кино до днешно време, като целта на филмотеката като цяло е запазване на българските филми и нашия фонд. И това е нашата роля, да се запази, да се съхрани и да може да се покаже. За да може да се показва нашето кино, българското кино. И докато машините се автоматизират, а образът на бъдещето е дигитален, питаме Натка какво ще се случи с професията й. Тя почти си е отишла, защото до 90 някоя година, когато масово се затвориха кината, кина имаше в почти всяко село по-голямо, във всички градчета, а сега кина има само в най-големите градове, като има големи градове на България, в които няма кина. И има цели поколения вече, които израснаха и въобще не са ходили на кино, което е не жалко, ами просто трагично, според мен. Защото това е една част от възпитанието, от културата, която те просто пропускат.